Кога? Дръжте го да не тръгне. Имам. Заповядай. Там да обърна си горно-долу. Какво? Ляво-дясно. Ляво-дясно, горе-долу. Мога да читам обаче. Много се при мене, че. Тук се слага 2 лева вече. Тогава налагам конвертик. Чакайте сега, че ми паднаха батериите. Някой да го хвърли. Някой, който може Цецо. да фърля. Цецо, не сядай там, не се кри. Абе, не искам да съм виновен за чупането на моля. Ами няма да си виновен, само го хвърли, бе, човек. Чакай, добре. Чакайте. 37. 7. Стъп. Пилот. Съшо. Къната. Метач. Мятач. Моето торо отпред дърта. Добре, ако искаш да малко легко има. Добре, така не ти ли е кофти дошла на обратна команда? Да дясно перата. Всъщност, дясно. И да направим втора акция. Само че... Лошо, че не мога да го хвана на средата. Пак ще го тича.